най-хубавото време от целият ми живот, откакто срещнах този мъж. Сегашния мъж. Казвам ви го с цялата зрялост на моите години и с всичките сериозни отношения, които съм имала. Това са най-красивите месеци, най-красивото чувство, което съм изпитвала, когато общувам с него. Или като си лягам до него, или като... Ти разбираш ли, че това е може би най-добрият човек, който можеш да срещнеш в живота си. Казвам ти го. Изключително умен, възпитан, джентълмен. Няма нещо, бориш се за времето, което изкарваш с него. Разбираш? А пък аз не съм такава. Аз не съм и много любвеобилна по принцип. Примерно така не мога някой да гушкам, да целувам, да... За какво гушкаш да целуваш? Бе откъде. За него, времето с него ми е много специално. Много. Сега като тръгвах за тук, направо ти казвам, сърцето ми искаше цяла нощ не спа. Всеки път, като си тръгвам от него и не спа по цяла нощ. Ма не мога да легна за половин час. Сега плаках като магаре. Тръгвах за тук. Защото знам, че сега няма да го виждам. Няма да мога да общувам с него. Като магаре плаках.